От призованите свидетели мигранти пътували в автобуса убиец в съда днес се яви единствено Уалид Абрахим Хамид. Останалите са напуснали лагера в Харманли и се издирват. Не знам български. Разказва, че още като са излезли от гората и са ги качили в автобуса, са ги накарали да легнат под седалките, за да не се виждат. Непосредствено след катастрофата са разпитани само петима от мигрантите в автобуса. Моето лично искане беше всички да бъдат разпитани пред съди. Оптимист съм за крайния изход на делото. Защитата държи на разпита, на непосредствения разпит на всички свидетели, които са половини дренакци. Целя да защитя клиента си по най-добрия начин. Но не мога да разкривам тактиката на защита и съображението. Защитата настоява да бъдат разпитани и близките на загиналите полицаи, въпреки че те не са свидетели на инцидента. Справедливост. До живот. Делото ще продължи в края на юли.